Здравейте, здравейте. Вие сте с предаването Глас свободен. Предаване за политически анализи. Днеска наши гости в предаването са госпожа Жени Илиева. Здравейте. И господин Тодор Георгиев. Здравейте. Заедно с колегата Георги Костадинов. Здравейте. Искаме да започнем една тема, т.е. култура и писменост, защото наближава 24 май. А ще го смесим с една друга тема, т.е. за русофилството и русофобството в България. Но да започнем първо с 24 май, наближаващия празник. Да дадим първо думата на дамата. Да. Госпожо Илиева, за вас какво представлява 24 май? За мен от детството ми и до сега не се е променило. 24 май е един от, да не кажа, най-светлия празник за България и за българите. Не само тези, които живеят в България, тези, които са навън, по една или друга причина. Основно го свързвам, колкото е така, може да прозвучи смешно, с манифестациите от ученическите ми години. Това са едни моменти, които с течение на времето отношението към тях претърпя развитие и промяна, но за мен те си остават най-хубавите моменти в моя детски и юношески живот. Всичко е свързано с 24 май, т.е. с съдържанието на 24 май. Общуването между хората, било то устно или писмено, най-вече в нашата държава, както казах, България, но български език е неразпространен не само в България, нали? За да свържим темата с следващия въпрос. В сегашна Украина и Молдова и в Приднестровието има много българи, които говорят български. Да, български име доста архаичен от преди 150 години, но говорят български и пазят българските традиции. 24 май е инструмента, който най-силно пази националните традиции и ценности в България. Това е за мен 24 май. Господин Георгиев, за вас 24 май. 24 май. Май месец, най-хубавия месец годината. Пролет. Триумф на младостта. Тогава са митюнайските балове. Младостта с кое свързана? С нови надежди. Винаги нови надежди. Тези нови надежди, младостта, съчетани с писменост и надява се добро образование, няма да коментираме сега образованието на нивото, са възможно най-хубавото нещо, което може да случи на някой. Всеки един празник трябва да бъде свързан с всеки един не може, разбира се, но поне такива празници, които са без основните, искам, християнските празници, трябва да бъде свързани по някакъв начин с младите, с младите хора. Защото точно така, да. На нас вече не може да се разчита. Госпожата е много готина, много приятна, изключителен събеседник, но все пак ние с нея сме на година, най-вече аз. Така че ние сме задали свърче на младежите, а младежите са, започват, техният живот започва от 24 май. Битюнайският бал, следвани напред. И вече което стане. Аз искам да добавя само, извинявам се, че прекъсвам, но според мен даже не на 24 май, а Деренския бал. Според мен техният живот започва на 24 май, след като приключат първи клас. Да. Това е по-точно казано, да. Завършвайки първи клас, те вече имат прозорец към света. Точно това е, да. Така че абсолютно сте прав, съгласна съм. А другото, поне стана, извинявай, само бесарабските българи, говорихме за езика им. Аз бях преди няколко години и бях, да ти кажа така, странно, обаче много очарователно звучеше техния български. Изключително очарователен. Освен това бях изумен от това, че спазват обичаи, които аз в България не съм виждал. Аз че са, не знам, на времето имах един приятел от такъв, те с културолозите, които занимават с отечество и с традициите, как се казваха те? Кревет. Тихо? Кревет, да. Който казва, че за съжаление български традиции, които са оригиналните ни традиции, по времето на социализма са били тотално изкривени от Филип Кутев и неговата орда, това му бяха думите. Тоест песните са ни професионирани, одеждите са професионирани, обичаите са професионирани, за да пасват на, по някакъв начин на управляващата класа. Така че аз лично имам някакви съмнения. И може би съм прав, защото има разлика на това, което съм гледал по телевизиите, това, което видях в Бесарабия.
И те са изселници преди два века, може да. Да, вероятно да. Техници са. Се запазили точно старобългарския бит, старобългарския и тогавашния български език. Да. Което наистина е интересно, човек. Аз скоро бях, скоро преди няколко години бях в Украина, останах с абсолютно същите впечатления. Да, нали? Да, много така. Много топ, приятно топ, така, става ти едно хубаво, става така. Че наистина се сблъска с автентичния български бит и връща се назад. Добре, нека да се върнем все пак на 24 май. Ден на българската писменост и култура или ден на славянската писменост? Ако е към мене, за мен е българската. Какво е славянска? Верно, замислена е като славянска, нали, километри са разработвали за словенците и прочие. Но в край краща първи, който налага е Борис. Нали. Писмеността се налага в България, първа. Като писменост, на базата на нея почва да се гради една култура и ние сме си българска. Сега, това, че ние сме подарили на руснаците, на украинците, така е. Не знам те защо не ни силат ръка за тази работа, то ще сяха да броят по дърветата някъде, да се унесат оживано, но ние сме ги направили, ние сме положили основата на руските и украинските цивилизации. Не е ли така? Аз зададе въпрос, защото е доста дискусионен. Да, защото... Не е дискусионен. Има историческа истина. България е първото, когато въвежда този тип азбука. Край. Така е. Първата е. Ние сме я дали на другите, но ние сме оригинала. Така някой историст твърда, че това е славянска азбука, не българска. Ама един момент... Не се завръщаме на времето и сте по БКП в София. Говорим за кирилица или говорим за глаголица? Значи едно и също е почти. Почти едно и също е, но точно това. Малката разлика прави това, че и двата варианта са руснаците възможни. Какво ползвате украинците? Кирилицата ползвате. Ама не значи, само ти, сърбите какво ползват? Същата работа. При тях малко смесно. И румънците до преди 100 години са ползвали. Сега румънци, да. Сърби, те са от нашата махла. Те са всичките, нали, полубългари. Ама и гърците какви са? Значи каква е тази гръцка азбука? Ти от 200 години пък имат... За гръци няма да говорим. Защо? Имам 78% гръцка кръв. В един момент няма и такъв език гръцки. Има сега в момента демотика, което означава народен гръцки, който няма нищо общо за така наречения гръцки език. Това е варварска демотиката за това. Все пак, ден на славянската писменост и ден на българската писменост и култура. За мен и двете са верни. За мен и българската, твърдо. За мен българската като българка също е предпочитано, но за мен и двете са верни. Най-малкото, защото целият славянски свят... Благодарение на нас. Да, благодарение на нас, но целият славянски свят ползва тази писменост и тази и впоследствие тази култура. Църковно-славянския какъв е? Древен български. Древен български, да, но разпространен в целия славянски свят, да. И цялото православие ползва. Ерго, ние сме дали цивилизация на славяне, това, значи, което казах. Да, съгласна съм, господин, но така или иначе и двете да са верни. Защото панславянизма или славянизма като тяло е полска. А ние не говорим за панславянизма, то е съвсем друга концепция. Да. И, там и няма нищо общо, не говорим. През 9-10 век България дава и духовността в Русия. Така е, никой не го отрича. Те 70-80 години от съществуването на Варшавския договор наложиха нови идеологеми и нови идеологии в славянската страна. Но всъщност... Оригиналът е това, което казах, за служение. Нали, все пак Борис налага българския език, нали, в този му вид, за да се спаси от католицизма, което, нали, пак обединява славянството и, и православната религия. Стигате в глупости, които се говорят. Първо, да ви кажа. Католицизъм и православие се разделя в 1054 година. Какви тези глупости, когато идват да ни обясняват, че в България имало големи шансове да станем католици? Ма какви глупости, ме хора? Не, просто да няма католицизъм в този момент. Под протектората на друга църква, все пак. Имало католицизма в една държа страна, която е под влиянието на Византия, това е едно, пак, да. Е чисто политически ход. Ако е трябвало да бъде прият. Точно както приемането на еврото е политически ход. Разбираш ли? Абсолютно. Не са наложени някакви естествени обстоятелства, а наложени отвън. Всичко е така, да. Политически ход е, но така или иначе е началото на славянизма. Да. Арианството е наложено в Западна Европа и те за това в определен момент смятат, че папизма идва от арианството. Няма нищо общо с България. Е една от държавите, които създава християнството и тя налага този свят. До Централна Европа винаги България налагала този християнски свят. Да, но православния модел, което не е православния, християнството. Биша Велико Моравия тогава, какво да кажете? Разбира се, те също са такива. Да, но те не са българи, нали?
но са славяни. В момента на територията на Чехия, Словакия. Да. Да. Нали, въпрос... там отиват братята. Първо там отиват. Първо да, там отиват. Да, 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 те отиват там по покана на Великоморавския княз, така или иначе. Ма те имало основа да го приемат, защото те са изпратени при Кирил и Методий, са изпратени при сарацините, изпратени са горе при хазарите. Те защо не са станали сарацините православни или пък някакви други? Много не може. Трудна работа. Те там си имат друга култура, друг модел. Така е. Там е бил арабския халифат. Дори няма все още тогава. Зависи къде точно, както и да не спадат. Да, няма да... Но, да. Темата, те, темата е корено, доста мащабна, да. Става темата. Защото академик, да, Димитрий Лихачов точно това нещо казва. България е духовният родител на Русия и Украина. Става се на едно мнение. Да, значи абсолютно ние не искаме да... Значи те наистина стават много по-големи, стават като империя, която в момента ние сме загубили някакво влияние, но ни трябва по никакъв начин да забравяме, че те са наши... Разбира се. Така е. Рожба. Ма те го и признават, нали? Аз също ще да цитирам академик Лихачов, който е голям приятел на България, нали? Абсолютно, да. И абсолютно обективно разглежда тези процеси, поне исторически. Но май само Лихачов. Напротив. Напротив, има много, много хора. Управляващи депутати от Руска дума ги гледам редовно, но не го признават. Зависи, пак зависи. Управляващи. И там има всякакви. Другите ми управляващи. Мълчат. Не, не мълчат. Има много, които го признават и поддържат България. Да, има и много силна българофобска... Българско движение там, но, но ние сами се създаваме. Да. Това е чисто българска черта, някой когато ти помогне и ти да не се чувстваш зависим, очевидно, той никакъв не е. Очевидно и менталитета ни е общо. Абсолютно общо, едно към едно. То това ни прави близки в крайна сметка. Там се създава така нагласа по времето на социализма, че те са били, ние едва ли не са били тяхна губерния. Не, не, това е политика. И сега в момента сме неблагодарни за това, което те са направили. Едно е политика. Това се налагаше дълги години, 50 години се налагаше това нещо. Това така има... Еми на нас все някой ни налага някакво такова чувство за малоценност и че сме нечи, нали... Не, подобно. Май ние до сега сме налагали навсякъде. До 15 век ние сме налагали нашия модел. Говорим за 15 век е много далеч. Много е далеч. За съжаление... Във връзка с... 21 век. Всичките си... За във връзка с това да питам, за това ли се дължи в България и русофилството и русофобството? Ами, според мен, русофилството, то си е, как да кажа, Корене. Нормално, вродено. По редица причини, няма да ги обсъждаме. На база на какво според вас е родено? Исторически. Освобождението от турско. Ими освобождение, не само от турско робство, отношението на руския народ към българския. Е, да, но имаме и войни руско-турски, които фактически в един момент ами, Русия се всяка една държава се управлява от империя и да, всеки си гледа интересите. Колега, когато се тръгва голямото преселение. Ето и сега е това, примерно, руско-турски войни. Няма такива войни. Добре, както ще да ги наричаме, говорим за едно и също. А това ние ги наричаме руско, така. Руско-османски. Така да, да бъде. Okay. Добре, да, нека да са османски. Това е така. В момента е само думата да говорим. Говорим за... Политическите формирования са минят, интересите им са минят. Ние говорим в момента за народност, националност, нали, за това. Да, ние говорим за политика. Надявам се. Наистина говорим за политика, нещата. Са съвсем различни. Да определя сама вътре каква ще бъде тяхната политика. Политика, политическо управление си има интереси, тя си ги защитава по някакъв начин. Ние говорим в момента за чисто национално, национална да. Близост и национални отношения между нациите. Нали така? Сега, понеже говорим за национални отношения, това е нещо, което Путин последните два години обърна. Той каза, искаме Украина, понеже исторически тя е наша. Нали това към обяка думите? Да. Смисъл. О, може да, този смисъл. Този смисъл е редно ние да си поискаме Волска България, понеже така, тя, тази област, така, верно, тя е към 4 милиона квадратни километра, но си е наша. Волска България. Само дето за историческите пластове са доста различни и доста далеч във времето. Той от 91-а година. И аз ти ги пояснявам. В 20 век. Да. Да. Волска България, това е нещо е на около 2000 години. 1500 години. Така че искаме да ни да бъде така добър, не да върне. Доброволно. Няма да бъде война. Доброволно да ни я върне. Дано да чуй, дано да гледа предаването. Не съм чул някой да предяви претенции от нашите политици към Волска България. Значи политици гледат да избягат. Към парите, към бизнесменци и парите. Нашите, да.
Какво направят някои така далаверка? Вълчна нашите далаверия? Политици даже инициират и поддържат в момента едно доста силна така вълна от отказ от происхода българославянски, нали. Последно време чета, че не сме даже тюрки, нали, което беше предната вълна на происхода ни. Сега вече сме индоевропейци, обаче имаме и азиатски. Какво значи индоевропейци? Не знам. Говорим за изследвания генетически на кости от преди 5000 години, които изведнъж някак си... Ние си правихме, аз дъщеря ми и жена ми и сина ми, си правихме генетически изследвания, правят се в Холандия си изпращат, не там ти просто изменят щатите съвремени, миналото година. Ами, нито един от нас, четиримата няма, въпреки че жена ми сме от различни, нейният происход е от македонско, а моят от остров Хиос, Гърция. Съвсем различни области. Моите са емигранти от след кланетата, които са на остров Хиос. Хиос не беше ли там Узото, което... Узото, да. Само, че не от остров Хиос, точно, а до него има един остров Псара, който е една гола скала, които са били разбойници, живущи там. Пирати са били, само това занимава. И има между 65 до 78% гръцка кръв. Нали? Другото е южноевропейска. Каквото е да значи това? Италия, Испания, нещо такова. И само по 1-2% имаме славянска кръв. Значи смете какво мешано сме тук. Това го давам пример, това, че ако всички се направите, гарантирано ще получим съвсем различни изследвания. Въпросът е кой определя критериите? Не, това не може да бъде критерий. Кое е славянска, кое е източноевропейска? Духа определя. По принцип, да. Не кръвта. Но говоря за генетичните изследвания. Кой определя критериите, кои... Кой геном са, какъв е? Явно от маса данни. Определени са пак и субективни. Защото, субективно е, тъй като данните, които са събрани, са се мини тълкуването им доста често в последно време. Предполагам ви, че сега с някакъв алгоритм ги числяват. Моля? Предполагам се с някакви алгоритми ги числяват. Сигурно. Защото имаш и централно... Определени фактори там, като има съвпадение. Но така или иначе, нашата държава, нашите земи, те са си кръстопът, нали? Ние си гордеем с това, че сме кръстопъти между Източна и Западна Европа. Мешаната кръв не е правила такива красиви. Разбира се. Това е истината. Затова сме такива готини. Значи, доколкото аз... И здрави. И здрави. Гърция и Русия имат една битка за кой да носи факела на православието. И Гърция. Да. Гърция и Русия. Русия също пък се смята, че те са третия Рим. Е, те коя хиляда по времето Иван Грозни ли грешиха, че те са третия Рим? И медама тя взима тогава титлата, Иван Грозни взима титлата цар на българи, на руснаци и така нататък. Да. Но става просто, че има и трети православен наклонение, това е така нареченото народо православие в България. Да. Което е доста по-различно от съвсем различно. Да. Защото ето, виждате такъв странджа как е. От официалната доктрина, да. Да. И затова си още битката е между тях. Според мен. Дори Гърция помолиха другаря Путин, закараха го на острова на Атон и го качиха на престола на Василевците. Да. Което му признаха. И в следващия момент продължи битката. Защо? Гръцката патриаршия е много по-стара от московската. Да, защото народоправославието в България винаги е обявявано като етнофилите. Тоест, любов към етноса. Най-големият парадокс, нали, казвам само мнение, най-големият парадокс в България може да сме само няколко милиона, но е един етноса. Докато, например, всички, Турция 100 етноса, Русия 100 етноса, Германия има 17 държави, във Франция има 5-6 държави. Са федеративни. Насякъде са федеративни. Защо на Балканите няма федерации? Имаше Югославия. Югославия... Там те разбиха. Дори защо? Като беше федерация, пак беше една държава. Според мен. Защото някой има старата ни слабост. Всеки от нас иска да бъде войвода. Това ли е? От край време е така. Ако не е войвода, поне знам много. А за Московска патриаршия няма смисъл да говоря, защото гръцката все пак е с 1000 години по-стара. Въпрос. Къде е тази гръцка патриаршия? Константинопол. А там не е ли Турция? Сега аз ти говоря в исторически как е. Така е възникнал. Аз точно ще да кажа, че... Между другото, Константинопольска патриаршия се още е в Истанбул. Разбира се, значи най-големият парадокс в това, което казва господин Георгиев, той е абсолютно прав. България
1870 година, там възниква големия проблем за така нареченото патриархисти и за така наречените екзархисти. Да. И тези, които са били екзархисти, които е искал България да се отдели, те стават българи, другите стават гърци. Да, така е. Както са македонската патриарша, да. Са родили, кака ние сме... Българската църква, да. От нас е родил Господа, не ние сме отците на Исус. Е, да, лошото е, че сега секуларната власт намеси в работите на всички църкви така е, и иска да ги реди, въпреки че по всички конституции, според мен, пише, че църквата е отделно от държавата и нямат нищо общо едно с друго. Но не, аз по повод на това, че гръцката патриаршия все още е в Константинопол, той и цареградския патриарх са мъчи да е вселенски патриархите, ой, да решава не. Съдбините. Не. Това е още от, още от 5 век Константинополския патриарх е обявен за вселенски. Константинополския, да, но на гръцката. Ма каква е Гърция? Няма тогава Гърция сега. Нека няма. Да става въпрос такива. Сегашно време. Говорим за сегашно време. Сега, айде виж разликата между католицизма и православието. Докато православието доминират, над църквата доминира политиката. Така е. По времето на католицизма силните години е било обратното. Ами тяка, църквата е определяла политиката. И заради това църквата си позволява, католицизма така силно се е развил из всякъде. Верно, с огън и меч. Но така спре за воевание, да не са с помирен път. Господин Георгиев, вие русофоб ли сте? Какво значи русофоб? Да мразя това. Най-общия смисъл. Не, значи не мога да говоря в общ смисъл. Аз обичам рускините. Обичам руската култура. Обичам руските колеги, които са готини. Мразя руските политици да дърнат на душата си. Защо? Защото всеки, който в Русия стане политик, той иска да доминира над останалите свят. Нали, него го охваща го комплекс за превъзходство. Той казва, ние сме най-големите, най-силните. Ние трябва да сме водещи сила на тая планета и няма кой друг. Не знам, вирус ли е, заболяване ли е някакво, но така се получава винаги при тях. Винаги се това не те ли дразни американците, например? Кой? Същото не те ли дразни американците? Не, защото те имат две основни партии, които 4 години се сменят и не може да бъдеш повече от 8 години президент. Извинявай, но това е работа на Путин до живота президент. Много корейски три мандат. Три мандата до сега, нали? Му гласуваха до 36-та година. Да. Медведев, конституцията е три мандата. Но по принцип вие... По конституцията казали, имаше право на два мандата. Постанаха три. Те му гласуваха три. Само един въпрос. Преди малко казахте, че католицизма, благодарение на това, че духовната власт, т.е. папата е бил над всички държави, така е успял да ги обедини. Да. Не представете си, в Русия има 100 националности. Има няколко вида религии. Как да бъдат обеднени според вас? Ако не с налагани, с огън и меч, както ви го казвате. Вътрешно, една империя, помежду си, така са крепи реда в империята. Да. Но когато вече правиш износ на това насилие извън страната ти, това е съмбърски амбиции. Има и други империи, които го правят. Англосаксонците, последните 300-400 години, говорим, сигурно говорим са избили 20, няколко десетки милиона. Говорим за 21 век. За 21 век само щатите, империята, щатите го правят. Моля? Кой? Само щатите го правят. Какво? Износа на демокрация. Колко ви е водила Русия през 20 век и 21 век, знаеш? Колко? А? Колко? 38. А колко са водили щатите? По-малко във всеки случай. Не са по-малко. Доста по-малко. Не са по-малко. Извадиха един доста списък по-малко. Върви. Мога ти ги изброя. Освен това, разликата, която е между настоящата война и войните на щатите, се барят в Ирак, се бориха и оставиха на месец да управляват. Войните, които са водили сега в Европа 20 век, не говоря за Следната световна война, нито една от тях не е завоевателна. Е, тази не е завоевателна. В Украина ли? Да. И как Путин каза, че тръгнаха? Първо, той води военна операция. Специална военна операция. Тя е освободителна. Тя не е освободителна. Ако се върнем на това, за какво започна тази война. Не водиш военна операция. За какво започна тази война? 8 години никой не обръща внимание. Какво ставаше 8 години? Ходи ли там? Ходи 8. Колко пъти ходи? Много. Колко много? Аз имам много приятели, много работа с тях. Колко пъти си ходила? Защото аз работих... Поне 10 пъти, последните... И колко жертви видя? Колко убити видя? Познавам. Донецк познавам. Колко познаваш? И ми приятели двама, техни близки, доста повече. Се, за колко цивилна жертва отчетаха за 8 години война? Колко? 3036. Малко повече.
Сред тях обаче въпросът, близо 1000 деца. Въпросът е така. Не, не са 1000 деца. Деца са 32. Сега, айде не си говорим. Ами не знам, аз статистиката не я правя аз. Има ли на ангелите в Донецк? Не, не прави руската пропаганда. Прави? Не прави американската пропаганда, прави няма европейската пропаганда. Пропаганда. Всичко го прави. Имаше представители на Организация за сътрудничество в Европа, ОСЕ. Да, те дадаха статистика. Еми, тяхната воля. И е ми записана. Аз в момента не мога да цитирам по памет, но в никакъв случай не е 30, да, добре. Записвам ги. Да. Въпросът е друг. Защо след като падна Янукович, тези хора изведнъж станаха сепаратисти? И не така ги определи новата власт. Коя нова власт? Порошенковската. Как ги определи Порошенковската? Станаха сепаратисти, защото не искаха да поддържат централния бюджет на 100%. Това така популярно деца в руските военни блогъри Гиркин. Си чувала, нали? Да. Той беше полковник Гиркин от ФСБ, който е такова в Луганско управлението. С група наемници от Русия. Така започна преврат. Коя година? 2014. Първо, малко да се върнем. Аз повече обичам историята. 1853-1856 година срещу Крим водят почти цяла Европа, заедно с Османската империя, водят война. 3-4 години, вярно, тогава Русия до някъде загубва. И сега в момента е същото нещо. Най-големият самолетоносач в света, това е Кримския полуостров. Една от войните, и то основната, беше, че някой искаше да се настани в Кримския полуостров. О, би сега. Айде да спрем Русия? С тези... Защо? Да спрем с това. Защото Крим загуби стратегическо значение. Значи, това, което се говори от години, всички мразят Русия, искат да вземат богатството. Какво се оказа, че може без богатството на Русия? Може ли? Можем. В момента целият свят функционира без руските богатства. Изключение на Китай, които извиват ръце и купуват без пари. Петролът ни вече не е. Не е руски. Не е руски, но цената му е 10 пъти по-висока от на руски. Цената му в момента е на нивата на ковидните кризи. 20-та година по-нисък. Цената на барела в момента е по-ниска. С какво го сравняваме? Руския петрол го сравняваме. И в интернет, в страниците с цени пише друго. Кои? Къде в интернет страниците с цени ги пише? И българските... На руското посолство ли? Не, руското посолство. Даже не публикува такава информация, за съжаление. Винаги излиза справка. Не, като си запуснува в това. Не, сега ще ти пусна цената да я видиш. Да, да, да. Нека и аз да попитам интересно нещо. Под 80 долара. В момента... Да. В момента е... Само, че руските е много повече. Има 5 държави. Така. Доколкото аз знам, в момента са подадени още 8 държави, са подали документи, за да участват в този съюз. БРИКС като държави са около 4 милиарда и половина или 5. Така. Значи, според мен това представлява близо 2/3 от целия свят. Така. И какво? И ако още 1 или 2 милиарда... Чакай, ти какво разбираш под БРИКС, ми кажа? Един съюз, икономически... Те не са икономически съюз. Защо да не са? Един съюз е икономически, когато е митически съюз. А те нямат митически съюз. Защото нямат митски съюз. Саудитска Арабия смята да влезе в нямат този митски съюз. Да, бе, естествено, един съюз е икономически, когато митски брери между него са установени и няма, както Европейски съюз. И няма митак при търговия помежду. Юлиев, всекът ми говорят, например, за евроатлантическите цени. Не говорят, аз не говоря за економика. Ма да, и тук, например, Турция работи с Русия, едните плащат в лири, другите плащат в рубли. Кой ти каза? Аз. Турските банки от 3 месеца не вземат рубли. Китай и Русия по същия начин. Кои Китай и Русия? Смисъл? Единственото, което се плаща в рубли, това е в юани, това е гъста. Еми малко ли? Е само гъста. Ми, доколкото аз знам, близо 20 милиона има вече работещи хора в централна, Азия на Русия. Има страшно много заводи, направени от Китай в централна. Не са страшно много. Много ти ги избрах. Аз да попитам, колко години бяха необходими на Европейския съюз, говорим от 49-та насам, да въведе обща валута и митнически съюз? Това не става лесно. Не става лесно. И тръгнаха от 5 държави, за да стигнат до 27, 26, 27, нали така. 5 са държавите и още 8 в момента си подали документи. Ние не говорим, нали все пак. И слушай вас за момент. Те не се подават документи. Африка, да. Сега.
Първото, аз работя с всичките истории. Да, да. И работя много. Работя с руснаците. Аз съм един от тези, които помагат между другото много на руснаците. В смисъл съм от малкото, които работят с тях. На ръба на санкциите. Работя много с Бразилия. Работя с Съюзска Арабия, малко работа. С Китай страшно много работя. Нали, по вноса и по износа. Въобще работа ми е такава, че аз съм правил дърва. Всички ние си говорим. Нали, всеки един от нас има проблем. И си комуникираме. Никой не залага надежда на нещо такова като БРИКС. Както ние възлагаме на Европейския съюз. Няма финансиране, взаимно финансиране, както и в Европа. Има митски бариери. Търговията не е установена. Разплащането са в долари, мога да кажа защо в долари. Защото за да бъде една, доминира една валута, тя трябва да бъде силно ликвидна. А силно ликвидната валута в момента са две. Първо място долара, второ място еврото. Защо са ликвидни? Ние търгуваме, аз ти продавам газ, нали, на тебе. И получавам юани. Обаче трябва да си купа някаква технология, която имат японците, шведите или американците. Те не приемат юани, те искат долари или евро. Затова ти казвам, че са ликвидни. Това е ликвидността на една валута. И няма шанс да бъде. Саудитска Арабия продава също долари петрола си. Защо продава също долари? Защото Саудитски инвестиционен фонд 85% от инвестициите са в щатите. 71 година се приема, че говорите сега. Долара се приобщава към сега. Горивата. Не аз ти политиците решаваме кой долар ще бъде. Какво са приели, са го приели. Въпросът е, че той може да остиска, може да не остиска долара. Да, сигурно да остиска. На пътя да не остиска. Кой казва, че Зите езици говорим, министърката на финансите на щатите. Не, остей, това, значи този филм се повтаря всяка година към 1 юни. Всяка година към 1 юни. Това е така. Двете групи в парламента които се карат кой да вземе повече пари, за кой да бъдат дадени парите. Или да печатат повече пари. Президента, президента. Външният дълг на щатите към кого е най-вече? Към кого е външният дълг на щатите? Кой има 60%? Кой държи 60% от външният дълг на щатите? Китай. Не са 60%. 18% са, но както и да е. И какво? Истинския Япония дълг също. Добре. Япония и Китай са, това са... Те не са само държавите и такива фондове. А защо държат външния дълг? За това говорим. Защо държат външния дълг? Защото трябва да продават някъде. Защото е ликвиден. И защото носи добра доходност. И е гарантиран. Не е гарантиран. Аз имам акции имам облигации от американски външен дълг и аз съм инвестирал там. Затова се надяваш да е ликвиден. Да, гарантирам. Не, молите, те не са от сега, те са от години. Именно, затова се надяваш да е гарантиран. Акциите на Coca-Cola, Pepsi-Cola, американски външен дълг са най-сигурни. Верно, че са ниски инвестиции. Нали, не са, нали, носят прага на около 3 до 7% годишно. Пак не е толкова зле. Докато Nvidia, например, Nvidia, акциите ми, които бях купил за 90 долара, за 3 месеца станаха 180 долара и ги шитнах, нали? Съседение бяха много малко като брой. Но все пак, това е спекулата вече, която е в нас. Тесла няма ли да има по-големи печалби? Не, аз харесвам технологични компании. Мене, бързо, бутиковите и технологични компании, че поне те създават. Да. После такива като Тесла, ползват патентите. Значи за мен лично икономиката на щатите, това е моето мнение, че в момента те създават софтуери в целия свят. В момента над 90% от софтуера, който се създава в целия свят. Патентите са техни, всички технологии са техни патенти. Значи тези неща дават някакъв стимул, за да ни рухне. Те са гаранцията на долара. Да, да, точно тези момента, технологиите, които са. Това е. Да. Абсолютно. А Китай никога няма да спрязваш. Юана е връзан към долара. Поради тази причина, да. Е, кой иска да каже, Китай ще изхвърля долар, за да фалира самия Китай? Ни в никакъв случай. Не говорим за това. Ще казвам, че ще изхвърля доларите. Въобще съм далеч от тази мисъл. 50 години го налагат този долар. Освен това. Аз говоря за времето. Значи най-бощата економика се налага валутата. Европейския съюз, когато се основа и заведе еврото, света видя, че говорим за обединение и създали се нова мощна економика. И затова втората икономика на планетата е европейска, защото е американската. Затова се налага това. В един момент юана също ще стане ликвиден. Да. Само че на юана му пречи политическата система. Защото е казват така, нали, икономиката ти е силна, но там се вземат еднолично решенията от президента, нали, и от политбюро на партията. Което значи, ако в един момент, ако е обяви, стане силна, се възприеми в целия свят, и политическото ръководство, ако ще прави економера, може да срути с икономиката на целия свят.
Това е единствената причина. Ако Китай стане като щатите, двупартийна държава, да са избрани на 4 години, смяна на президент, бъди сигурен, че Юана... Възможно ли? Възможно ли? Скоро време. Казвам ако. Юана ще стане втората валута и със шанс да изпревари долара като първа има валута. Има спорове, коя економика е по-силна и по-голяма. Няма, няма никакви спорове. Няма спорове. Американска са номер едно. Аз мисля, че китайската е номер едно. Еми, то си има... Еми, то има статистика. Еми, на метод... статистика. Успорва се методиката, по която се изчислява. Еми, не, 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 всички... не се спорва методиката. Значи, успорват се винаги методиките, защото... Защо? Говорим... Давам съвсем прост пример, разбираем, защото е български. Да. България е единствената държава, която отчита бюджета си по касовия метод. Добре, аз пък ще кажа друго, че ако разсъждаваме за методики... Затова говорим, че методиката има голямо значение. Русия ще достигне някъде с около 30 години Габон. Защото минималната работна заплата в Габон е 16... в Русия е 16 000 рубли, а в Габон е 20 000 рубли, в рубли. Хубаво, ако обръщаме в рубли, ама гледаме стандарта на живота, е друго. А, не, не стандарта на живот, не. Не ми говори за Москва. Не, не. За Москва не говорим, говорим за Русия. Москва е ходихме съвсем различна. Ходихме в Бурба скоро и в Владивосток. Видяхме. И калищата по улиците, и лифтно осветление. Затова говоря, че стандартите в Москва са едни, в цяла Русия са други. Нали, знаем за доста по-приятно. Месо са взели, нали, сме го чували. Георгиев, аз да попитам. Защото на мен, защото да. Моят гледна точка... Ето, извинявай, виж за последните 5 години как се движи петрола. Виж да, сега добре. Къде е, виж го по времето на миналото година. Да. Сега да, сме нормално, на нивата, това, това, но това казвам, също зависи от добива. То при положение, че добива беше намалена скоро. И така нататък. Кое? Ама то няма, ама потреблението да, също намалена. Да, тогава беше намален 21 година. Тогава е... Да, сега пак го намалиха. 71 долара. Да, ще трябва потребление вече. То няма потребление, това намалява непрекъснато. Те цените за това падат. Е господин Байден. Да. Мисля, че този склеротик е причин на щатите. Дали е склеротик? Аз му така, че той е склеротик. Да, не говорим така неуважително към това. Не, не, Тръмп, за мен лично... Също е малумник. Също е малумник. Ама вие сте към... Не, не съм към тях, просто казвам, че аз... Консервативната идея... Как започне предаването? Аз имам доверие на младежите. Да? Не на попардаците. Затова ти казах, да правим сравнение между двамата. Или он е на 78. Не, 74. Той, например, младеж в сравнение с... Да. Детски градина. Аз съм на 60+. Нали? И ти казвам, че нашите поколения не могат да съдят нищо свясно вече. Брояй себе си. Моите работи върват, защото 30 години в бизнеса, защото аз имам млади хора, слезли от скамейката без с гладки мозъци, т.е. теоретични това познания малко без. Е, не гладки, нали, без познания материята. Трябва, без практически имат... познания. Без теоретически имат желание, би трябвало да имат. Теоретически имат, естествено, да имат чест. Да имат желание да им се работи и да имат желание да печелят пари. Ако имат тези две неща и могат да мислят, добре дошли. Супер. Учи ги на занаят, 2 години им плащам заплата, докато научат нашето е занаят. Нали? Следващите 10 години, ако направят грешки, които носят загуби на фирмата, ги покривам, защото в края на краищата няма безгрешни хора. И след 15 години са готови хора. Тогава са вече на 37-8 в разцвета си. И нещата стават. Ти ми говори 74, 82. Но това, но това е ситуацията, това е положението. Нали, всички сме наясно, че това са фигури, нали, особено Байдън е политическа фигура. Накрая в нашето предаване предлагам да видим и сегашната, днешната обстановка, защото тя наистина е много напрегната. И затова исках и тук да кажа. Коя е обстановка? В България ли? Да. Какво е вашето мнение за първо за атентата и второто за тези неща, тези явления на лицето Боби Сарафов ли беше на тъпи и лицето Бойко Борисов? Така се изрази господин Иван Гешев. Това означава колко са преплетени връзките в държавата между отделните власти. Колко невероятно са преплетени. Няма друго обяснение. Нещо, което независимата съдебна власт, независимата политическа власт, независимата каква друга власт беше. Няма такова нещо. Всичкото е едно. Един, да не, един команден център, в който периодически има различни хора. Но това, което на мен най-силно направи впечатление, бяха думите на господин Гешев към ДПС, каза и тези предатели. Това е което трябва да бъде разтълкувано. Защо ДПС са предатели?
Те го подкрепиха доста. И да не кажем, че подозирам, че май те са го издигнали, а господин Борисов просто го нисал на къла на партньорите. И го е направил от това. А всичко останало е толкова срамно, че не ми се говори. Не. Няма такъв срам, вярваме ми. Няма такъв срам. Главният же прокурор на съдебната система да се минат на 23 часа съмнението тотално и... Да кажеш един ден останал, на другия ден разпнаг и обратното беше. Разпнаг, нали, останал на разпнаг. Колкото аз спомня, в четвъртък излезе бившата Мария Габриел. Българ. Да, доколкото аз спомня, тя беше в Европейският съюз комисар. Да. Но те се освободили, доколкото разбирам. Да, така е. Не е на молба. Да. Не по нея на молба. Тя е се отпуснала отпуската, но противоречи на... Да, вероятно има някакъв конфликт на интереси. И за това е била освободена. Да. И тя каза, че господин Иван Гешев трябва да бъде освободен. Господин. Госпожа Габриел, доколкото аз си спомням, това е Мария Неделчева с брат Борис Неделчев, който продаде... Докоцът Делчев. Да. който продаде на Софийската община кошчета за 1000 лева и пейки за 10 000 лева. Е важно, че жената за 15 години се е развила. Да не за 15, 14 години се е развила в Европейския съюз. Малко е много вече има... Как се е развила? Като се ожени за подходящия човек, който унищожи животновътството на България, на Южна България. Не, не, никой не е основан, не сме се ожени животновътството. Извинявай, това е друга тема. И той беше самата най-лицензирана и доверена лаборатория, която установи наличието на съответната болест, която после оказа, че... И това го има, но по принцип на нашите хора им се работи. И е било... Има хора, които им се работи. Има хора, има хора, да, които това но като цяло не им се работи. Не им се работи. Се работи, бе. И какво е вашето мнение за цялата тази ситуация? За тази буря в прокуратурата? Бурята, че Иван Гешев покараса да харесва да се върна бронирани лимузини. Вижте сега, прости хора, случайните, които случайно се издигнат във властта, по силата на някои номенклатурни щения, нали? Принципът, по който беше издигнат Путин, на времето Живков и разни други, сега там е наше уче, той е просто уче, ние ще го командваме, рече. И за мен той пък беше верен като куче. Нито едно дело не тръгна. Разгоми враговете на ГЕРБ, нали, които бяха черепа и се пак не тръгнеш срещу Бошков. Да, е много сериозна работа. Цветан Василев, нали, той гледаше неговото дело. Делото КТБ, 9 години нямам и дело за КТБ, както виждаш, защото не го кани дори, защото Василев се разприказва, че лъсат много ризи. А сега вече може и да го дори докара. Дори не е разпитал Бошков, който не може да го разпита с видео и прочее, и прочее. Човек беше верен като куче. А дали сега няма да го направим? Когато ти си верно куче и те изрътат в един момент и то някаква, нали, според него, дошла от никъде, и е много болезнено. И реагираш по този начин. Човека се направи труда да се организира атентат, да бъде жертва. Предполагам, че други хора му го направиха. Извинявайте, ако е това атентат... Да. Не, те нарочно го изпратиха като предупреждение. Така, да, сигнал. Това е нещо. Даже предупреждение не може да бъде то. Това е... Мисля, че беше, деца биха се справили по-добре. Не, това беше предупреждение. Пиратки, дето ги фърли по нова година. Са по-опасни. Да факия са по-опасни. Не смятам, че ще има развитие тази буря. Сега, хубавото е, че доколкото разбрах, тази буря носи някаква известна полза за българската икономика. Пуканките и машините за пуканки са свършени изведнъж. Няма ги вече никъде в търговската мрежа. Народа ги изкупува, сяда на първия ред и гледа си игра. И Кока-Кола ще спече. И Кока-Кола ще тя, да. На времето, не знам дали си спомнят, имаше един вид. Точно където бяха просъдите, беше цирк. Да. И изведнъж цирка изгоря. И питат, защо? Ми вика, два цирка на едно място не може. Да. Това беше преди 10 ноември, не сега, преди 10 ноември. За мен е сега, интересен момента, факт. Дали Министерския съвет, дали парламента или пък прокуратурата няма да изгори един от двата цирка? Виж, на мен ме е най-мъжно, че всъщност ние сме 30 години в панаири. 30 години в панаири. Естествено, на тези панаири
държавата не продължава да затъва, да затъва, да затъва. Аз мисля, че ако бяхме действителен щат на Съединените американски щати, както на някой им се иска, щяхме да сме обявили дефолт абсолютно актуално. Много отдавна, да. Между другото, преди да приключим, след искам да ти кажа нещо интересно. Преди години се запознах с един бизнесмен, който в Пловдив живее, много голям, огромен експорт. Купи, понеже жена му скучеше, купи два хотела огромни, както и да е. И аз споделих с друг мой приятел бизнесмен. Викам, бе, така е, виж този как се е възмолната. Когато каза, аз бях комсомолски секретар 92-а година, дойде една радиограма от телеграма от Луканов, като премиер, да му дадем 5 милиона долара безлихвен заем на него. И той каза, доколкото добре ги е върнал всички 96-та година. Тъщо в лево ми се пак, не. На този същия бизнесмен, баща му е бил главен технолог на една единствената информатична компания и е направил лицензите на негови име в Лондон. 90-та година е ги регистрирал. Сина получава готово финансиране и тръгва напред. Е, изводът е такъв, трябва да получиш от някакво готово финансиране, който и да си, за да тръгнеш напред. Си би... А ние само... Били сме лишени от равния шанс 90-та година. Дали? Това е, оттам нататък всичко вече се изкривява. Дали? И така, в края на нашето предаване, с понякога... 24 май е най-хубия празник. Съм това е моето заключение. Да. Нямам фото. Да. Съгласна съм с това заключение за 24 май. Е, аз кажа. Солидарен съм с всички. Да, и аз се надявам, че на 24-та година... Бургас има най-красивите абитуриентки. Да. Между другото, Бургас последните години има най-голямата и най-красива манифестация в цяла България. Това не го знам, не хора абсолютно, не много абсолютно, дано, да, по отзивите в медиите, това е видно. Е, браво, и... браво, не го знаех, браво. Инициативата на училищата и детските градини, да. Въобще на институциите, образователните в България. Дано, слава Богу. На 24 май да има развръзка. Дано, дано. Някаква. Има преди за просветата. Някаква. Някаква, да. И дай Боже повече хубави неща да стават тази страна, защото вече е аман, честно да ти кажа. Това е съвсем искрено ти го казвам. Да, абсолютно. Дано да се промени нещо. Абе...